и всички загинаха в пожара. Рисънт! Наистина настръхнах. Продължаваме с 31 глава. Тук следва балът в чест на завръщането на Фейра. Да видим дали ще се случи нещо интересно. Чакайте малко! Леле, аз тук-що осъзнах какво всъщност прочетах. Когато Винсънт... аз не мога вече да говоря. Край. Аз просто съм в шок. Когато Винсънт се появи и попита Фейра как се казва, тя му отговори, че се казва Клеър. Чакайте, сега ще намеря, стойте. Ето го. Тамлин се изправи светкавично и удължените му зъби се озоваха пред лицето на Рисънт. Без такива, каза Рисънт. Обърна поглед към мен. Как се казваш, миличка? Ако му кажех името и фамилията си, това щеше да доведе до още болка и страдания. Можеше да открие семейството ми и да ги доведе тук, за да се забавлява, като ги измъчва. Опитвайки се да изпразня съзнанието си и да се успокоя, казах първото име, за което се сетих. На една приятелка на сестрите ми от селото. Клеър Бедор. И тук, след бала, по време на обяда им, и Фейра пита: какво се е случило със семейство Бедор? О, истински ужас, каза Елейн. Къщата им изгоря и всички загинаха в пожара. Аз направо не мога да повярвам. Винсънт! Рисънт е изпратил да изгорят къщата на Клеър. Вие осъзнавате ли, че сега Фейра ще се чувства виновна за смъртта на цялото това семейство? И дори, всъщност не се знае, че Клеър е умряла, защото те казаха, някой от сестрата отговорим. Къщата им изгоря и всички загинаха в пожара. Не можаха да открият тялото на Клеър. Ако Клеър я няма, значи са я отвлекли елфите. Ако това е така, всъщност Рисънт най-вероятно на 100% е разбрал, че Клеър не е Фейра. Аз трябва да разбера какво се случва. Ужас. Ето, опитах се да пропъдя вината, отвращението и страха, които ме завладяха. Трябваше да търся отговори, трябваше да разбера дали е било съвпадение или все още имам възможност да спася Клеър. Трябваш, Фейра. Не поглеждай назад. Настръхнах. Аз наистина настръхнах. Елейн, за моя изненада, беше приготвила кон и торба с храна и други необходими неща за мен. Елейн се хвърли на врата ми, прегърна ме силно и каза: спомням си. Всичко си спомням. Отне ми 2 дни да открия 2 големи, обраснали с мъх камъка, стоящи на известно разстояние един от друг, в които бе издялана едва видима завъртулка. Проход. И тя преминава през стената. Докато стигна портите, устата ми пресъхна. Портите зееха, желязото бе огънато, а когато стигнах до вратите на къщата, също отворени широко, сърцето ми падна в петите. Едната врата висеше, откъсната от горната панта. Вие разбирате ли? Тук ми тупка. Ама това всичко, което го описала, просто разбирате ли, на мен тук ми тупка, ми се качило ми се сърчицето и тук. Тук беше пусто, абсолютно пусто, като в гробница. Прозорците бяха изпочупени. Стига. Аз си мислех, че нищо особено няма да се случи в 31 глава. Забавай. То какво стана? Тотален обрат.